Вместо кучета по дворовете и улиците на село Церово се разхождат магарета. Бели, сиви, кафяви. Както при хората разказват ни тук, и за магарето най-важно е възпитанието. Как се възпитава магаре? Еми как, трябва да се държиш по-културно. Иначе, като хората. В благоевградското село Церово броят на магаретата е равен на броя на къщите. А магаретата тук са възпитани и умни, и леко разбойници. Изваждат всичко, каквото в контейнер, изваждат го, разсвещават го покрай тях. Магарета разбойници. Даже отварят и вратите на някои къщи. Колко са умни, като човек са умни. И вълците ги гепат и си ядат. Като хората, нараним ги, пуснем ги. Вечер ги прибираме, а летото са вързани. Да не одат в нивата, да не правят беля. В Церово повечето гледат с учудване при въпрос, може ли да изчезне магарето от българското село. Това ли ке ме питате? Кога изчезнат дивите прасета, тогава и магарета таки изчезнат. Брюксел вече субсидира собствениците на магарета, за да може видът им да се запази у нас. Тук в Церово по груби сметки има най-малко 100 магарета. За новините ОНР, Иван Кънчев.